спомени в страхта. Здравейте, аз съм Димитър Кърнев от група B2. Слушайте предаването за българска музика, бъди какъвто си. Първата ми песен, търсиш смисъл лесен, как си мисли. Живота е безинтересен, какво се врази. Повярвай ми, остане с нас, каквото е лице, да се разсмеете. Повярвай ми, не е капан, любовта ми във вените. Колко нощи ти, спални си, мисля си какво ще е да съм до теб. Стъпка напред, направи, не се моли, този момент. Хоризонт. 4 часа, емисия новини. Сливането на центровете за спешна медицинска помощ в София град и София област ще бъде обсъдено на правителственото заседание днес. Въпреки че медиците реагираха остро на идеята за обединението, здравният министър Петър Москов е категоричен, че структурната промяна ще доведе до по-бързо и ефективно обслужване на пациентите. Марта Младенова информира. Още след като министър Петър Москов обяви намерението за сливане на двете спешни медицински звена, председателят на Националната асоциация на работещите в спешната медицинска помощ, доктор Десислава Кателиева, обяви пред Хоризонт, че то е заплаха за пациентите и за работещите екипи. Възможно дори решението да се използва в съда, ако бъде одобрено от. Също така министрите ще коментират възможността за увеличаване на бюджета на програмата на училище без отсъствие с нови 700 000 лева. По този начин при отсъствие на преподаватели няма да се прекъсва учебният процес. Министърът на културата Вежди Рашидов ще защитава пред колегите си вътрешна промяна в бюджета на ведомството. Предвидените половин милион лева за консервация и реставрация на археологически обекти не могат да покрият необходимите аварийно-възстановителни дейности за пострадалите от обилните дъждове миналата година трифлетски гробници в Старосел и в село Александрово, област Ямбол. Необходими са още 300 000 лева. На заседанието ще бъдат утвърдени и тарифите, които партиите и коалициите ще трябва да заплащат за излъчване на предизборни клипове по БНР и БНТ за предстоящия на 25 октомври вод. В мексиканския щат Нуево Леон е бил открит масов гроб, съдържащ над 30 000 човешки останки, съобщиха представители на прокуратурата. Зловещата находка е била направена след изсипалите се в района проливни дъждове. Предполага се, че останките са от жертви на наркокартелите. От прокуратурата започнаха експертизи, като сравняват и генетичните кодове на жертвите. От 2011 година до сега неправителствена организация в Мексико е регистрирала близо 1000 сигнала за безследно изчезнали хора, които са имали неуредени сметки с наркогрупировки. Междувременно мексиканската полиция съобщи, че вчера е бил задържан един от лидерите на голям наркокартел в страната. Европейският съюз може да удължи санкциите си срещу Русия и сепаратистите в източна Украйна до 15 март следващата година, съобщи Wall Street Journal. Вестникът се позовава на дипломатически източници, според които това решение ще бъде официално обявено днес. Целта е да се запази натискът на Москва, за да изпълни изцяло минските споразумения за огъня до следна година. Публикацията. Чухте емисия новини. На Борис Димитров. Времето и през следващото денонощие ще остане без промяна. През нощта ще е ясно, утре слънчево, сутринта топло, след обяд и горещо с максимални температури между 33 и 38 градуса, за София около 33. По Черноморието ще е слънчево. През деня ще се появи слаб призов вятър, максималните температури ще бъдат около 30 градуса, температурата на морската вода е между 25 и 27, а вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. И в планините ще бъде слънчево и топло. На 1200 метра дневната температура ще достигне 27-28 градуса, а на 2019-20.
Вятърът по билата ще е от изток, предимно слаб. Чухте прогнозата за времето от Националният институт по метеорология и хидрология към БАН.